гледам тази пълна зала, сърцето ми се пълни. Имам честта и удоволствието да ви приветствам с добре дошли на първия национален агросеминар 5 години заедно, организиран от Националната асоциация на зърнопроизводителите. За нас, зърнопроизводителите, всеки ден е събитие, белязано от процесите на грижище за земята, очакването, прибирането на реколтата. Всички тези процеси са подчинени на една мисия да спомагаме за просперитета на българския народ и държава. Стремежа се да следваме тази мисия и да развиваме бранша, намираме възможности за непрестанна модернизация на стопанствата ни, което води до повишаване на конкурентоспособността на българското земеделие на европейския пазар. Вече 5 години сме обединени от идеята за модерно, конкурентоспособно българско зърно производство. Вече 5 години вървим рамо до рамо по трудния път за отстояване на българското земеделие. Вече 5 години намираме вярна посока за сътрудничество и партньорство. Българите като цяло сме загубили стремежа си към колективни усилия. Добре е да се използват възможности на организации като нашата, чрез които се получава по-лесен и бърз достъп до знание, до капитал и до ноу-хау. Амбицията ни е семинарът да се превърне в ежегоден и международен форум на зърнопроизводителите и партньорите в сектора, да се изтъкнат взаимоползата и синергизмът между производителите в бранша, държавните институции, фирмите за агротехника, семена, торове и продукти за растителна защита. Събитията като настоящето помагат да се зарежда и поддържа колективния дух при земеделските производители. А като сме организирани, информирани и с модернизирани стопанства, ще можем по-ясно, по-отчетливо да заявяваме своите интереси. Благодаря от името на Националната асоциация на зърнопроизводителите, на фирмите партньори за участието в семинара и за стремежа ви да ни държите информирани за новости на пазара. Благодаря на съмишлениците на Националната асоциация на зърнопроизводителите, в лицето на сродните браншови организации и на държавните институции за работата ви и за подкрепата в мисията ни за развитие на сектор земеделие. На медийните ни партньори и журналисти, уважавали семинара и нагърбили се с нелегката задача да отразят земеделската действителност в България. Благодарим на всички колеги, благодарим за интереса, труда и изключение. Здравейте на всички! Искам първо, съгласно и протокола, да поздравя организацията на Националната асоциация на зърнопроизводителите с този празник и да я поздравя не по протокол, а да я поздравя по същество за това, че успява в това време на нейното съществуване да се наложи като най-сериозната, с най-добър административен капацитет, най-ефективната и най-полезна гражданска браншова организация в сектора, която, по моя преценка и според възможностите на държавата, защити в много добра степен интересите на сектора, за което ви поздравявам. Искам също така, както виждате, говоря съвсем откровенно и по същността, да поздравя управителното тяло и самата организация за начина на функционирането им. С регионални представителства по области, с много широка представителност на сектора. Моето пожелание е в следващите 5 години вие да обедините към вас производителите от други сектори и наистина да се превърнете в най-голямата представителна организация на земеделския бизнес в България изобщо и ние да имаме много по-ефективно и балансирано земеделие. И аз съм убедена, че в момента наистина единствено вашата организация разполага с този административен потенциал да го направи. Силата и успеха във всяка една политика е това да постигаме консенсус и да бъдем единни. В този смисъл наистина вие имате тези възможности и административни да обедините при вас и другите сектори, сериозни като индустриален бизнес и наистина да се получи една много сериозна гражданска подкрепа на бранша пред правителство и парламент.
И за това давам такава оценка на административния капацитет на вашата организация. Имате тази възможност, участвайте, настоявайте, защото нито един експерт от администрацията няма компетенцията на нито един земеделски производител, който работи на терен и знае най-добре проблемите. Пожелавам ви много успехи и се надявам дълги години заедно да отбелязваме годишнините. Хубава вечер!